Здравейте, аз съм Шарох Хекси, както виждате днес играем FIFA 18 The Journey и това видео достига до вас благодарение на OZONE.BG, може да използвате нашите промокодове ако желаете, а сега да започваме. Първият матч, който ще изиграем днес е срещу Everton и ни трябва задължителна победа, че предния път се издъних. Кой ще отговори? Ей така. Нищо не се знае. Добре, става интересно. Дали ще отида в Реал Мадрид или не? Реално, ако ми бъде направено предложение директно yes or no, направо ще откажа, защото това ще бъде наистина много тъпо да отида там. Едва ли ще играя да има. Сега възможност пред Хънтър, той стреля! Още в първите минути изпуснах златна възможност. Реално, вижте колко близо мина я. Ей, за толкова! Сега обаче се оформя друга ситуация пред Хънтър, той стреля отдалеч! Сега още изпуснах тук нападателят, какво ще направи, той стреля! Възможност за контратака! Да видим Хънтър с топката, тръгва сам, тича, докъде ще стигне? Ще вкараме ли? Не. И това е краят на първото полувреме. За жалост, отново както преди, завършваме 0-0 през първата част. Този път имаше малко повече, Всъщност, то почти еднаква статистика с миналият първи матч, така че ужас. Сега се оформя добра възможност. Не! Далеч! Брилянтен пас на Хънтър! Кейн с топката! Какво ще направи? Той стреля! Какво спасяване само! Отново не се стигна до гол. И тук ще решиха да ми извадат. За този великолепен вас, който дадох. Вие лудили сте? Все пак матчът завърши 0-0. Взехме една точка, браво на нас. Тъжен Алекс Чу гледа през прозореца. I really appreciate you coming over last night. I really needed the company. Of course. We're always here for you, lad. Aye, aye. Някой тропа! Seen what? Not what happened. Oh, don't worry, this kind of stuff's normal. It's all part of the transfer merry-go-round. Normal? Seems to me like things are getting out of control here. Still no official offer. All the big clubs take the transfers down to the wire. I'm meeting the guy tonight. Should be done and dusted by the AM. Just keep the faith, yeah? Yeah, well, I hope you've got Alex's best interests at heart. Come on, Grandad. We're not here again, are we? Yeah. When has Michael ever let us down? Тук леко мирише на измама. Ще видим де. Не се знае какво ще се случи. Сега е време за малко тренировка. Днес ще се учим на бейсик пасове, което ще бъде естествено елементарно. Така че да се захващаме за работа. О, елементарно, ама тук има някаква стойка. О, добре, преодолях я. Сега следва нататък. Ай, тук знаете ли, че сега без джойстик ще бъде малко трудно. Добре, направих и това. Бръкна ми в душата. Така, направих го. Малко излизам от очертанията, ама нищо. Добре, мамим. Стой бе. Премина, супер. Това ще го взема много зле. Мина на косъм и направих колко. Йес! Направихме го, запи! Невероятно. Тук по-скоро трябваше да я копвам, но ми показа граунд пасове, така че ще оставим така. Ами сега следва триъгълник. Триъгълниците са лесни, бе. Штрак. Брат, отмести се, не стой като пънче. Гледайте го, то следи като кол. Дай.
Браво. Ну, готов. Нещо се беше заклещил май за... Ето така. Така. О, тия ми се зависят. Да им викнем ни такси. Фак. Взеха ни топката за малко. Минус 400 точки. Леле, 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 леле. Леле, не бе! Той един е много мързелив. Ау! Айде де, как ще ни взима топката? Разпределете се като хората. Ау, още веднъж. Добре, взех го за обаче. И следва... Или нищо не следва. Това ли не беше тренировката за пасовете? Вау. Мале, имаме матч срещу Нюкасъл. Хм. А ние сме едва на 15-то място с една единствена точица, която някаква утешителна само. Ще гледам да завърша горе-долу в средата на таблицата, пък ако завърша на първото място или поне в топ 5, ще бъде нещо невероятно. Тренер, какво става? Gaffer doesn't think you've got your head in the game with all this transfer business going on. Frankly, I'm inclined to agree. Boss, my head's fine, trust me. Personally, I hope you stay, lad. Seriously? Ще бъда резерва? Wow. Аз гледам отчаяно и не знам какво се случва. Много, много лошо. Аз и знаех, че това ще бъде някаква измама. Оооо, караха ни гол! Още в началото. Леле! Леле, втори гол! Тотнам са на колене! Какво се случва? Второто по време започва. Оу, това ще е сигурно трети гол. Оу! Заболяваме сърцето. Но сега идва моментът на истината. О, да! Как си знаех! Но... Едва ли ще успея да обърна матч от 3-0. This is still my club. Hmm. It's only because they don't want to see you go, lad. Хайде. Влизам и ги правят диви и щастливи. Ей, изпуснах първия си удар. Това трябваше да е гол. Е, тук ме убиха и нищо не ми дароха. Той вратара само си вкара гола, какво да го правя? Ето сега възможност пред Алекс Чо. Стрелям! И стрелът обаче отново е блокиран. Какво става, къде ни е защитата? Леле, мале, къде ни е защитата от това гофура да край? Вкараха ни. Пълна му се не види. Тая, ако беше минала, можех поне да стрелям за последно. Еми, какво да направя, че не иска да ме пускат, са техен проблем. Опитах се да направя абсолютно всичко по силите си, но те ме пустаха в края на матча. И нищо не успях да направя пък. И преди това ми бяха набутали головете и какво да направя. Поне оценката ми е 6,2. Имам два удара, но... Avoid the shock, win. Win the match. Малко ми е чудно как от 3-0 ще спечеля матча, ама... Пуснаха ме твърде късно, но поне едно от бонусчетата е изпълнено. Прибирам се последен като най-тъжен, разочарован и всичко ми се изсипа върху главата. Нито в Реал Мадрид, нито в Тотнам вече играя като хората. Някаква тотална разруха в кариерата ми. Какво предстои? Сега ще разберем. Алекс, дефитът си, това може да бе много дефикулт матч за тебе. Ти спрашваш за трансфер, краудът беше на твоя бак. What was going through your mind when you came onto the pitch? Ще останем безмълвни. I just wanted to block out the crowd and get us back into the game. As long as I'm at this club, I'll give 100% in any game the gaffer picks me for.
And will this be your last game for the club? You have to ask the club about that. I'm just concentrating on playing, helping the lads get the 3 points whenever I'm picked. Thanks for your time, Alex. Cheers. Добре. Еми хора, до тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И обричайте! Бай-бай!